Здравейте отново с въпроси, които сте ни изпратили. Георги Гидиков ни връща пак назад в годините и пита защо Торо Росо през 2006 година бяха единствения отбор, който използваше двигател V10, докато всички други използваха V8. Каква е причината за смяната на V10 с двигатели V8? Значи 2006 година беше сезон преходен, в който беше позволено да се използват двигатели V10 с обем 3 литра от предходния период във формулата, а двигателите V8 бяха вече с обем 2,4 литра. Тоест, те използваха един по-стар двигател, по-голям, на Cosworth, докато останалите вече преминаха към по-модерната технология. Торо Росо тогава беше, нали, след така началната фаза на закупуване на отборите на Ягуари, на Минарди от Red Bull. В началото на развитието си нямаха толкова ресурси и този двигател беше просто една по-стара концепция. А причината за това да се отиде към по-малки двигатели V8 беше просто тогавашната посока на развитие на спорта към доближаването на моторите към автомобилостроенето, към нормалността. В крайна сметка имаше много дълги периоди, в които се спореше дали да не се отиде на двигатели V6, нещо, което след това се случи, но тогава това беше компромиса, че старите класически двигатели V10 почнаха да отстъпват място на новите, които бяха и по-ефективни, и по-добре работещи. Това беше една част така от прехода във формулата през последните десетилетия. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.